звездите в галактиката на Samsung. Хиляди приложения и игри в стилния Multitouch Galaxy S. Фантастична картина от Super AMOLED Plus дисплея на свръхбързия Galaxy S2 и дигитална библиотека, GPS навигация и видеоразговори с Samsung Galaxy Tab. Те могат да бъдат твои на изключителна цена с Vivacom NetEncall Supermax. С него сърфираш неограничено сега и на половин месечна такса. Получаваш също и свободни разговори в мобилната мрежа на Vivacom и 90 минути към други мобилни оператори. Vivacom – всичко, което ни свързва.